Здравейте, аз съм Шелхекс, Хекс, мен бавам пъй, както виждате, не си играме GTA 5 онлайн и в този епизод ще играме едно състезание, поне за начало, което се казва The Calm Down. Може да видите сега Can you survive the fail, find your way, търа и натам си. Пише, че е available и GTA мода. Ти не си го включил, нали? Не. Че ще ни разбият иначе. Какво ще прави са? Адер или Зенторно? Адера ми се да знам. Не знам, ти си решаваш. Аз няма да карам, ай по-бързо, че имаш 30 секунди. Някой си изхарчил парите веднага. Така, не сме кой знае колко хора. Надявам се никой да не лефне до края, че ще станем още по-малко. Какво е играта да те прецака? Това не е за първи път, човек. Да те спалне надолу с главата? Не. Това ако ни се беше случило директно сад, ти казвам. Сега знаеш какво, сигурно ще прелетиш над чекпоинта. Не, няма. What? Маля, гледай да оцелиш пристанището, пък не ми се... Не, ти го прескочи вече, край. Човек оцели пристанището. Не бе, защо се спамваш, бе? Ето. Сега да се връщам. Връщай се. Какво? Ти да не мислиш, че другите ги спалнал много близо. Давай от тука, чупи огради, къде по пътя ли ще караш? Трябваше да скъсиш поне 5-6 метра. Ти гледаш да вземеш се по пътя. Ако беше се респаунал до сега, със сигурност също тяхна сме на последно. Гледай сега на първа. Аз мислех, че ще прескочим и пристанището и затова. Аз затова единствено не ти казах да взимаш Адер, защото той много скача. Ама пък понякога това пречи, че много скача. Да, но по-добре повече разкача, отколкото по-малко ден. Тук това на картата изглежда супер малко, иначе точно. Добре, не беше много точно. Има някой зад нас, май. Я виж карта. Даже не един, а много зад нас. Абе, тия флагчета, чак сега ги забелязах на този мост. What? Ти знаеш ли? Не. Някой умря. Той значи е на някой джъмп, защото така да умреш. Малко странно. Добре, сега няма скокче пред нас. Другите горе-долу. Един ни вече взима от буста, фак. Добре, как ни настигна, бе, човек? Как е възможно? Той така ни настига, пък сега като взима и буст, гледай сега, тук са наби спирачки, че ще прелетиш иначе. Така. Ама и той. Не. Добре. Добре, как е възможно с Зенторно да ни настигна, ми кажи са? Как е възможно? Не знам, човек. Това е Адер. Уж ще дават за най-бързата кола. Нали, като набере. Иначе от началото е много тромава, то се знае. Човек, не трябваше да падаш. Респаун. Поне не си единствения. Сега сме на второ място. Давай. На трето. Чакай, другия не се е респаунала така, втора. Ама не, това е супер нечестно някакво. Ако някой така си загледа реалните там, как да го кажа, характеристики на самата кола, внимай да не се взривиш. Мале, това как пусна искра. Гледаш, беше драснал там и бум. То би трябвало да не умреш така, само другите да умрат. Мале. Най-мразя из такива тясни пътища да минавам. Това е отврат. И камерата постоянно да ми се върти и то главата ще ми се завърти. Това тук са го малко оплескали, ти казвам. Добре, другият там защо е спрял? Внимавай да не се... Не, той просто се ударил силно. Така. Първа позиция. Завръщаме се. Отново. Ние напоследък само завръщания правим някакви. Гледай пак да не те настигне това с Зенторното и това ще бъде best fail ever, човек. Така от нищото да те настигне. Че преди точно така стана, де. Опа, има някой вече, който е на същото лице, внимай не скача така. Чадър как бавно си пада, само губиме време. Дори виж сега, не, сега не е най-подходящия момент.
What? На човека през гараж и финиша. Ужас. Това беше най-неочаквания финиш някога. Ей така. Просто минаваме през гараж и аре финиш. И така хора, някакво супер неочаквано. Ще има двама DNF. Даже и този третия не се знае. Дали няма да бъде. Този ще бъде. Този дето е до него сега дето мина. Той също ще бъде. И като гледам май ще бъдат трима DNF. What? Не, чакай. Сега ще разбереме. Но много неочаквано. Състезанието не беше толкова трудно. 4-0-0. И гледаш отзад още 2-0. Направо нямаше да повярвам. Добра печалба от 9000. И доста RP. За това състезание. 4000 RP. Когато играхме това дългото състезание беше по-малко май. Ма няма значение. Така, отново на първа позиция. И двама са били DNF. Добре, този път горе-долу стана добре. И така хора, започваме и второто състезание. Виждате колко хора сме. Просто няма смисъл да чакаме, то никой не влиза. Тези хора джойнаха веднага. Друг никой не приема, то поканите се махнаха вече. Включихме на офроуд, понеже мислиме, че ще стане по-добре. Вземи... Не знам. Мотора вземи. Той в двата случая едното беше с мотори, ама изцяло с мотори. Другото беше с офроуд коли, имаше и някакви други, ама... Решихме с това да го направим. Мисля, че най-добре ще стане. Сега тъкно ще имате само санчезите, а не преди батита, хакочута или там които са и някакви други. По-добре така. Добре, има един човек с кола. Това състезание обаче мисля, че е с завойчета, тъй че колата ще е доста прецакана тука. Тя на такова по-дълго разстояние ще ни изкъса естествено, ама в началото много дърпаме с мотора. То това е важното. Пък по-нататъка. Само гледай да не те бутне, че това най-много го мразят. Като гледам и тук каква е някаква пътека. Мале, даже и скокчет има на всичкото отгоре, вау. Добре, някой тръгна да прави селото. Warriors мина някакво през дърветата, като някоя нинджа беше човек. Зато е на първо място. О, мале, прас. Той и другия падна, мисля. Не. Само ти падна. Еми, то тримата се блъснахте и само ти не оцеля. Ами, късмет, ако разправим. Той нямаше видимост, аз не знаех даже, че трябваше да виваш. Това ако бях аз направо си минавах през мост, ти казвам и бум. Няма значение, то аз казах, че ако си с кола се прецакаш, вижда сега това е последния къде е. Той даже може би ще бъде и DNF. Няма да му стигне време сигурно. Ами, не знам, просто трябва да си внимаваме, мале... Как? What? Боже мой. Е, това вече е библейско ти казвам. Можехме да ги настигнем, човек. Може, човек, защо караш по средата на рампата сега? Видя, че първият път падна, сега да го повториш искаш. Ама не, това... Това е някой некадърник ли го е правил, не знам. Защо рампите не са една до друга плътно? Той е оставил малко разстояние и ти там преди някакво мина. Не знам, ама... Това ако беше сега някой тук ще падне да се смети, казвам. През мост. Под мост. Това не е мост, не знам какво е. Няма значение. Мини мост, ще да го кажем. О, мале, сега колко изоставаме. Чакаме на къде тръгнаме, защо минаваш през на хората нивите тука? Така ли? Да. Какви са тия конуси така сложени, ме? Той мотор имам чувство, че не може да завива. Пак хубаво, че на тая GTA-ка не са сложили камъни по пътищата. Това смятах, ако направят в България. То няма да може да се развива максимална скорост на колите никога. Абе, ще бъде иначе много забавно. Внимавай! Внимавай дървото. Табелата. Добре. Уж пише, че е за офроуд, пък аз тук в момента не забелязвам, че не е нужно офроуд. Офроуд е напълно извън пътя. Половината състезание мина само на пътя. Това, че почехме с някакви ниви, не го променя. Тук ти кажа, се тая беше откъде ще минеш. Ти се забави са, като мина отгоре. Не се да, ама. Я виж кой е на първа позиция, мисля, че е Warriors.
Да, той е. Даже и завърши, аз тъкно ти казах и той завърши. Край. Човек, бори се да не си DNF. Добре, как някой лефна и сме на трета позиция и не зачита за това? Явно този там ни чака. Чакай бе, как сме 4 човека бе? Ние не почнахме ли 4? Не знам обаче, благодарение на този човек, дето ни изчака, завършихме може. Да, знам, ама ние Чакай, той може би е спектейтвал. Щом така стана. Ама последният човек ще бъде 100% DNF, поне според мене. Той явиме къде е, ето го. 402 ранг DNF, ей, това е човек. Добре бе, как ще избереш това бе? Първо, че къстъмите сме изключили. То това няма душа бе, човек. Да, той... сега тръгна да се убива някъде из баирите. Трета позиция, добре, предишия път на първа, сега на трета. Ако сметнем средно, втора позиция, ама няма да го смятаме за това. Хора, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, след коментар и самоните за наш канал, зависите всеки ден. За всичко, които не знаете, има и втори канал, където спитаме да качваме възможно най-често. Линк в него в описанието и бъде чак за нас, ще си имаме следващия клип. Чао!